Здравейте, скъпи приятели! Днес съм избрал една много интересна тема и много болезнена за някой от вас. Болести на скалпа. Приготвил съм за целта презентация, в която ще обясна най-често срещнатите болести за скалпа. Предупреждавам, някои от тях не са много приятни, снимките не са много приятни, но мисля, че ще ви е полезна тази информация. Преди да започнем нашата презентация, искам да ви представя Студио за красота Ивайло Владимиров разполага с екип от изключително профилирани експерти, професионалисти, готови да предоставят висококачествени решения в сферата на фризьорството, косметиката, маникюра и педикюра. Сега искам да ви споделя как работим с нашите клиенти. Индивидуалният подход към клиента е ключов елемент в нашето обслужване. Нашият фокус е върху ежедневните нужди и предпочитания на всеки един от нашите клиенти. Чрез персонализирани решения и внимание към детайлите ние залагаме на дългосрочни взаимоотношения с нашите клиенти. И вече е време да започнем с така дългоочакваната презентация. Болестите на скалпа могат да включват много некомфортни симптоми, като сърбеж, лющене, обрив или всякакъв друг дискомфортен дисбаланс на скалпа, може би и рани. Себореен дерматит, атопичен дерматит, псориазис и гъбична инфекция. Това са някои от болестите, които срещаме в процес на работа. Аз избрах да започнем с псориазиса. Това е най-неприятната болест на скалпа и тялото. Псориазиса е възпалително кожно заболяване, което може да засегне не само скалпа, а и тялото. За съжаление, до сега няма терапевтичен подход, който може окончателно да лекува псориазис. Въпреки това, пълното възстановяване може да настъпи спонтанно, без употребата на терапевтични средства. Също така често ми задавате въпрос: псориазиса причинява ли косопат? Не причинява. Себореен дерматит. Симптомите на себорения дерматит е лющене на скалпа, сърбеж. Кои са често причините за проявяване на този тип болест? Стрес и умора. Също така хормонални проблеми, лошо хранене, алкохол и друг дисбаланс на организма. Атопичен дерматит. Екзема на главата и скалпа. Симптомите са появяване зачервяване на скалпа, сърбяща и лющеща се кожа, подобяваща на пърхот. Сред факторите, които допълнително обострят този вид бактерия, е лятото и потните жлези. Обръщам специално внимание за лечението е правилната консултация от професионалист. И следва гъбичната инфекция. Гъбичната инфекция е много неприятна. Симптоматиката е обриви, зачервяване, рани, раздразнение и в някои случаи рани до кръв. Конкретните симптоми, които човек ще изпита, зависят от разновидностите на причинителя. Тук искам да обърна много специално внимание, защото тази гъбична инфекция може да се получи много лесно. От недезинфекцирани уреди, от много различни ползване на различни гребени и прочее. Много внимавайте. Обърнете специално внимание върху хигиената на скалпа. Надявам се да ви е било интересно и полезно. Ако ви е харесало и искате друг тип видеа, шервайте ни, лайквайте ни.